хора, това е първи епизод на Димо Чанел. Аз съм Димо, а това до мен е Дори. Днес ще изпълняваме предизвикателства. Първото предизвикателство беше от Кристияна Калева и това беше да се измием зъбите с ръце. Ето е пастата, вижте я добре. Да. И на 3 почваме. 1, 2, 3. Така, следващото предизвикателство е от Мария Тодорова. Вземете по един лимон, оберете го, насолете го със сол и го изяжте. Ето лимона, насолим със сол. И на 3 почваме. 1, 2, 3. Така, следващото предизвикателство беше от Драго Тодоров и то беше да имитираме кошмари в кухнята. Един прекрасен ден шеф Манчев дошъл в Дора заведението. Кога готвиш, ма? На, опитай, мукаса готна, мукаса. Шеф Манчев! Шеф Манчев! Следващото предизвикателство е от Емилча Празов. Чупете се по едно яйце на главата. Забравихме да кажем, че и Галина Пехливанова да ни предизвикала да изядем по едно сурово яйце, така че ще се чупим яйцето на главата и ще го изядем. Това ще бъде предизвикателно. Ето яйцата. И на 3 започваме. 1, 2, 3. Сега да го изядем. Аз само близно. Мокри след Ай, тя чубенство. Да. Следващото предизвикателство е от Ани Малинова, оператор или на който сте, и го попитайте как да се свържете с интернета, като говориш като циганин. Не можахме да намерим номера на Вимакам оператор, защото тук няма интернет. И ще звъним на някой познат, ще направим решетка 31 решетка, за да не ни познаят номера и ще говорим като циганин как да се свържим с интернет. Чакай сега да намерим. Ето. Звъним. Звъни, вижте. Ще го пуснем на езикова горителка, когато вдигне. Звъни. Кой е на телефона? Затвориха ми. Сега какво ще направим? Затвориха ни, така че ще звърнем на... Не знам на кой. Няма да правя това предизвикателство. Няма. Следващото предизвикателство беше от Даниела Николова и то беше нацапайте си лицето с брашно. 3, 2, 1, давай. Давай. Звънят и затова затворих. Така, ето брашното. Вижте, пише брашно. Кой ще е първи? Да излезем отвън. Ето. Взимаме брашното. Аз ще съм първа. Или двамата, нали? Двамата на веднъж. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, старт! Гола маска. Така, следващото предизвикателство е от Никол Демирова. Изпийте една лъжица с оцет, захар и сол. Ето оцета. Аз ще сложа на теб, а ти ще сложиш на мен, за да ни... Стига. Добре, да ти сложим. Захар да сложи, да знам. Така. Да вземем и другата чашка. Първо ще е тя, за да може после тя да ми се... Давай. 3, 2,
1. Старт! Казва ли? Ай сега, ти ми си. Ти ми си плей. Добре, сега вземи. Не се разлейте. Айде, Дори! Защо не говориш? Стига. И сега... Дори, говори ли? Какво направи? Ето, вижте. 3, 2, 1. И това беше от нас. Дано да ви е харесал клипа. Аз бях Димо. От това до мен беше Дори. Абонирайте се за нашия канал Димо Channel. Харесайте, коментирайте. И нашия фотограф се казва Желязко Найденов. Здрасти. И до скоро! Може и да кажа за Фейсбука, ако искате да Да. попитате нещо. Аз съм Доротея Велинова. Аз съм Митко Г. Пък аз съм Найден Неден. И до скоро!